Здравейте! Получих един отзив относно коментар, който направих преди ден-два. Ще го прочета и след това ще направя един така свой коментар, защото поставените въпроси са интересни според мен. Здравейте! Така пише един човек, който се нарека Милитеро. Здравейте, господин Гранчаров, на 22 години съм, считам себе си за антикомунист. Но не си затварям очите и за други неща. В човешката природа е да се срути къща, вместо да се ремонтира, когато тя не ни харесва. Вярно е, че българският комунизъм е донесъл много страдания и репресии. От друга страна, в края на 70-те години е бил постигнат строй, който българинът е живял в спокойствие, макар и в заблуда и наивност. Режимът е бил изкуствен, но след 1989 година е трябвало да се оползотвори това, което той, което тъй или иначе го е имало. България е имала немалък потенциал да се развие и докаже на европейското игрище. Имали сме една добре развита индустрия, земеделие, които са се нуждали от реформи, не от смъртни присъди. И въпреки, че съм антикомунист, със силно десничарски убеждения, смятам, че тези революционни идеи не са донесли нищо хубаво. Една еволюция винаги е по-добрия избор. Изключвам естествено човешките свободи, за съвсем друго ме е яд. Така, прочетох ви този отказ. Искам да си кажа така своето разбиране, защото виждате, на пръв поглед този младеж има пълното основание да мисли така. Само, че ми се струва, че не е достатъчно наясно какво е станало у нас и се е поддал на някакви такива ширещи се сред широкото обществено мнение, подклаждани, разбира се, от медиите и от комунистите, настроение спрямо българския преход. Самото изказване на този млад човек съдържа в себе си няколко много спорни момента. Значи той е антикомунист, това е прекрасно. Аз искам, може би днес утре ще направя така един-два нещо като беседи или коментари. Какво е това антикомунизъм? Антикомунизъм постоянно се говори, спекулира се много и така нататък. Някой казва, че си отживял времето антикомунизм и така нататък. Така че аз сега радващо е, че млад човек е антикомунист. Аз смятам, че поначало всички нормални хора, млади и стари, би трябвало да са антикомунисти. Комунизмът е някаква патология и се укорени в най-така долните страни на човешката природа. Са добре, обаче от друга страна той казва, че при комунизма сме били достигнали и сме живели в някакво спокойствие, трябвало да се оползотвори това, което тъй или иначе го имало при комунизма, имало е немалък потенциал. Вижте, това са илюзии, не е вярно. България е в предкризисно състояние. Икономиката, тогавашната така наречена социалистическа държавна икономика, е стигнала до положение, в което тя би се саморазпаднала и би довела страната до абсолютна мизерия, хаос и така нататък. Тя е била поддържана с заеми, вземани от омразния за комунистите Запад. Той е омразен само така на пръв поглед, иначе много дълбоко си комунистите са обичали не друго, ако не друго, то поне богатството на Запад и те са се стремили също да станат, знаем, и го постигнаха, да станат капиталисти. Значи какво е било постигнато в една икономика, поставена изцяло на погрешни основания? Държавна икономика. Сега имало е мега такива обекти, социалистически предприятия и прочие, които
Нали, първо, те са управлявани крайно нерационално, неефективни, губещи предприятия. У нас проблемът, млади човече, беше това. Не че много революционно и много бързо беше разградена, така да се каже, социалистическата собственост, а проблемът беше това, че много бавно стана всичко, което позволи на комунистите да изсмучат целия ресурс на социалистическите така наречени предприятия. Те грабиха толкова дълго с тази социалистическа икономика и понеже не бяха заинтересовани да тя да мине веднага на едни капиталистически релси, да бъде разпродадена, да бъде и ликвидирано това, което абсолютно... То пазарът решава кое има в себе си целесообразност, кое е оправдано и кое не е. Социализмът, това е проблемът главния при него, че няма свобода, че държавата дирижира всичко, няма така инициативност, не се допуска инициативност, икономическа активност от страна на индивидите, те са лишени от тая възможност, те са станали просто така изпълнители и роби на тази социалистическа индустрия. Та комунистите не допуснаха първите една-две години, след като така да се каже комунизма започна да си отива, значи крайно 89-та, 90-та, тогава беше момента да се направи една честна приватизация. Всичко това, което можеше да бъде разпродадено, което ставаше за нещо, да беше приватизирано, евентуално, ако имаше инвеститорски интерес от чужбина. Всичко това, което пък е нежизнеспособно, то не можеше да се утвърди. То е нещо като ракови образования върху един организъм. Ако не бъде изчистено, ще загине целият организъм. Значи, вие сега може би сте се подвели, да, само да довърша и този момент, значи комунистите грабиха близо 10 години. Вече след 89-та година държавните предприятия източваха ги, смукаха целия им потенциал и в един момент, когато все пак нещата отиваха, нали, към абсолютна разсипия при Жан Виденов, дойде до тотална криза, тогава вече изсмуканите от към ресурс държавни предприятия трябваше да бъдат приватизирани от реформаторското правителство на Иван Костов, което се захвана с тая тежка и неблагодарна задача. Нещо, което е вече жизнеността му е изсмукана и тя е преминала в фирмите, частните фирми на другарите, на комунистите. Представете си как се приватизира една такава собственост. И нали сега го обвиняват това правителство, реформаторското правителство, че било разпредлагало на безценица и прочее. Ми разбира се, че е на безценица. Тя цената, стойността на тия предприятия отдавна е била изсмукана от фирмите на другарите комунисти, които вътре бяха менеджери, управляваха, а на входа и на изхода на предприятието стояха със своите фирми, собствените си фирми, или на жените им, и на децата им, и на бабите им и така нататък. И смукаха целия ресурс. А държавата продължаваше да налива средства, финансови средства, да покрива заеми и така нататък, а в същото време другарите източваха. Това беше най-голямото престъпление на комунистите в тия години след 89-та година, защото ни обрекоха на бедност. Сега в момента те са богати, ние сме бедни. Така че вие казвате и вие имате тази илюзорна представа, че нещата били прекрасни през 89-та, трябвало да се съхрани. Аз ви казах, както един жив организъм, ако има ракови образования, гной и така нататък, ако не се изчистят тия, ако не се изрежат, за да спасиме отделното, тогава ще загине цялото. А за да се спаси цялото, трябва да се жертват някои части, които изобщо не стават за нищо. Така, само да видя имам ли още време. За жалост нямам, ще продължа в другия запис.